святи, благодарим Ти за днешния ден, Господи, Татко му. Благодарим Ти, че отвори очите ни, Господи, този ден, Исусе. Благодарим Ти за Твоята милост, Господи, Татко, към нас. Сега, Господи, Те молим, Боже, Ти да благословиш Твоето Слово, Господи, Татко, святи, което е изпратено до нас, Боже, чрез Тебе, чрез Духа Ти, Господи, Татко. Моля Те за всяко едно сърце да го приеме, Господи, да го разбере, Татко, святи, и най-вече, Господи, това Слово да даде в нас плод, Господи, Татко, милостиви. Да не бъдем само слушатели, но изпълнители на Твоето Слово, Господи, Татко, святи. Благослови брата, Господи, Татко, благослови устните му, Боже, благослови. Дай му духа си, Господи, Татко, святи. Всичко да бъде по Твоята воля, чрез Тебе и за Тебе, Господи, Татко. В името и в кръвта на Исус. Амин. Амин, амин. Спрете, ако ще спрете, поповете. Слава бъде на Господа. Днеска темата ми ще бъде така малко отново върху Христовото възкресение, имам предвид преди 7 часа Велик ден. Днес искам така да говоря и върху това, че за лично съзнаване на това, което направи Христос на кръста. Или лично съзнаване. Сега дума, доколко ние съзнаем, че това, което Той направи на кръста е самите нас. Защото при него ние говорим масово, нали? Христос умря на кръста за греха на целия свят. Нали? Христос разказа за хората, умря за греховете, но като че не разбирам, че това е нещо лично за нас. И всеки един човек наистина трябва да има лично съзнаване за това, че какво направи Христос за него на кръста и какво трябва да бъде естественото и самият му живот. И наистина бих желал така по-съзнаване да разберем, че това е жизненно важно за всеки един човек. Защото ако човек не осъзнае реалността, за него става един празник. Христос се родил, Христос се умрял, Христос възкръснал и добравим, че другия пак сме в ежедневието. Както много хора в този свят, реално религиозни хора са така. Сеща се за Христос само покрай празниците. Обаче християнът трябва да живее всеки с него. Трябва да има ясно осъзнаване, че в Библията ясно говори кой е Бог, кой е човек и кой е направил Господ Христос за всеки един човек. Говоря всеки един. Тук няма човек, който е вън от Божия промисъл. В Йоанна 3 Словото Божие казва така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва, но да има вечен живот. Виждам, че ние един. И нещо повече така, понеже Бог не е пратил сина на света, да съди света, но за да бъде света спасен чрез него. Тук света е преди всеки един човек. Всеки един човек е част от този свят. Обаче в Галатяни 1.4 апостол Павел каза така, дай ще почне 30 стиха така. Благодат и мир да бъде на вас от Бога Отца и от нашия Господ Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечист век според волята на нашия Бог и Отец. Виждате тук, каза се ясно, да ни избави. И аз много път се досвам, когато проповядат хората да бъдем в този свят, дай ми всичко от този свят, дайте повече проби в този свят. Чакай. И си не дадат да проповядаме този свят, ще да ни избави от този свят. И така че, зато и Петър много ясно каза, уважаеми, скъпи, възлюбени, живейте като печелци и чудеса, т.е. на хора, които преминават, се минават. Значи, не е важно дали си успял, дали си не успял, дали си богат, дали си верен. Важно е къде Христос стои живот. Защото сам казва Словото Божие Господ, какво ще ползвам, ако спечелиш богатството на цялата земя, а загубиш живота си, кой ще зарежда на душата си. И тук много важно да разбира, че в Риме 4.20 казва така, че Христос умря за прегрешенията ни и възкръсна за оправданието ни. Много ясно говори тук. Дойде да ни избави от този свят, да даде вечен живот. И наистина хубаво човек да осъзнава това и да го разбира, че Христос дойде именно да го спаси, да бъде спасение. И сега тук важно е в Словото Божие, самия апостол Павел, общи Галатяни сега, относно това нещо, какво трябва да е нещо към него, към кръста и делото на кръста, ако мога така. Галатяни 6.16 казва така, а далече от мен се хваля, освен с кръста на нашия Господ Христос, чрез който светът за мен е разпънат и аз за него. Виждате тук говори света и кръста. От тази страна стои кръста, от тази страна стои света. Въпросът е човек избира кое да поеме, кое да вземе ако себе си. Света или кръста. Защото Библията така, че никой не може да се го дама господаря. И не ще бити, и ще мрази. Самия апостол Павел създава. Къде е бил той преди да прие Христос? Той не го крие. Той ясно каза, вижте, в Словото Божие каза така. В Галатяни 2.20 каза една изповед. Това, което той приема за себе си, след той появява Господа, каза така.
се разпах с Христа. И сега, че не аз живее, но Христос живее в мене. А живота, който сега живее в тялото, живее го с вярата, който е Божия син, който ме въззиви и предаде себе за мен. Виждам тук нещо лично казвам. Който ме въззиви и предаде себе за мен. Не говори за маса, не говори за народ, говори за себе си. Значи разбирам, че апостол Павел говори за себе си. Трябва да разберем, че това е и за нас. Всеки от нас трябва да разбере, че Христос умря за него. И от нас зависи колко ще изберем. Дали кръста и живота, който наследваме, или ще ставаме от този свят. Вижте, самия апостол Павел не скрива своето минало, нито това, което е бил. Тук той пише много ясно в Словото Божие, къде е бил, какво е правил и къде е сега. И това е много ясно съзнаване и за всеки един от нас сега. Защото понякога хората така много лесно забравят къде са били и с много лека ръка понякога се грешават и продължават да живеят пак там в този свят, как са били. В Словото Божие в Коринтяни, 15 глава, виж как пише за себе сега той. 9 стих, долу каза така. Защото аз съм най-нищожният от апостолите, който не съм достоен апостол да река, понеже гоних Божията църква. Апостол Павел беше гониш Божията църква. Даже участваше в убийството Стефан, там беше. Той видя всичко. И купеше да каза така. Но с Божията благодат съм каквото съм и дадената ми благодат не бе на празно. Натрудих се повече от всички тях. Не аз обаче, а Божията благодат, която беше с мен. И тъй, било, че аз се трудих повече, било, че те, така е проферяме и те, и аз, и вие така сте повярвали. Сега думам. Той знаеше къде е бил, на къде пътува и наистина осъзнава, че всичко, което е именно поради Божията благодат. И сега, в Деяния 26 глава, тук описа част от своя живот, той не се крие. Не каза, аз не бях това. Каза, да, аз това бях. Но той говори за това, което е бил и това, което е станало след срещу Христос. И след да кажа, че винаги има разлика. Когато човек преди да бъде Христос и когато срещу Христос. Ако няма разлика, значи някъде се размина с Христос. Това е много ясно, разберете ме. При Христос си бил един, след Христос ставаш друг. И тук казва така. Сега, Деяния 26 глава, 9-14. И аз си мислех, че трябва да върша много неща против името на Зелена. Той така си мислил, неговата религия, така би била. Което и вършех в Иерусалим, понеже затварях в тъмница мнозина от светиите, като се снабдих с власт от главните свещеници и за убиването им давах глас против тях. И като ги мъчех много пъти във всички синагоги, стараех се да ги накарам да хулят и в неизмерната си ярост против тях, гони ги даже по чуждите градове. Виждате какво става. Той каза това, което е бил. Сега че ще им казваме как може това прави апостол Павел. Да, не знаем апостол Павел, след Христос, как става да бъде Господа. Обаче при Христос няма какво се похвали. Бил и гонител от църквата, гонител от църквата, учител от църквата и бил върл противник на църквата. Но, докато срещу Христос, помните пред Дамаск, когато падна, когато Господ му каза, ставле, той каза, кой си ти, Господи? Аз съм казал, с какво ти гониш. И тогава стана, наистина, ослепя и прогледа после чрез Анани и тогава стана преломен в неговия живот. И от тогава стана апостол за Господа, наистина следваше Господа с още много ревност. Но, той каза къде е бил. Но това, което е направил после, в Деяния 22 глава, от тези учители казва така. Тези стиховете да правите една аналогия, да разберете къде е бил, какво е правил и къде е сега. Той каза така. Аз съм юдеен, роден в Тарс, Киликия, а възпитан в този град при Гамалиил от Нозем. Това е един бил много такъв силен фарисей, много добър законоучител. При него е завършил. Изучен строго в преданията на бащитен закон и бях ревностен за Бога, както се и вие и всички вие до днес. И гонен до смърт последователите на този път, като вързах и предавах на затвор и мъже и жени. Видим какво става. Той не кри нищо. Като това бях аз преди. Обаче, след на Христос вече се промениха. И наистина, той каза сам за себе си, че познавайки кой е Господа. Тръгнах след него. Той каза, той е свят. Всичко, което съм бил, всичко, което съм правил, че това е минало, това не ме вълнува. Вече не искам да бъда това. И той буквално заявява, покаява се и заявява, каза, считам всичко за измет, само Христа да придобия. А относно миналото, Словото му Галатяни казва така 10:17. И греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. Значи в момента, който имам при Бога и се покаяме, нашето минало вече е забравено от Бога. Забрави го и те, няма да си го спомниш. Толкова, че да живееш в него. Миналото това бе забравено и заставено. Но после казва така. Но това, което беше за мен е придобивка. Като забавно четах фарисеи, защото най-добрата философия при Гамалиил,
било на почет, на уважение, но при мен каза, всичко това не ми трябва. И каза така, още всичко ще съм като измет, като загуба, поради това превъзходно нещо, познаването на Господа Христа. Виждам, че познаването на Господа е по-силно от всичко това, което придобиваш, което имаш. И каза така, за което изгубих всичко и ще съм всичко като измет, само Христа да придобия. И да се мери в него без да им за своя правно онай, което е закон, онай, което е чрез вяра в Христа, т.е. правото, което е от Бога, основна вера. Сега дума, той каза, всичко, което съм бил преди, което съм имал като придобивка, фарисеи и знание всичко основно, не ми трябва вече. Сега дума, той прие Христос. Остави всичко миналото и прие Христос. Важното е, че да има изоставяне. Ще кажа, що проблемът е, когато човек тъне след Христос, а продължи да държи своето минало. Аз ще правя проповед за миналото, друга проповед. Миналото трябва да бъде изоставено, забравено и край. Ставаш му кръст. Да почнеш ново с Господа. Продължите, че няма вече място за тези стари неща, стари навици, стари пороци, стари грехове. Трябва да има едно истинско обращение. Сега, в Еремия, 9 глава, 20 стих Словото Божие каза така. Това са думи на Еремия, това са Божии думи. Така каза Господ. Мъдрият да не се прави с мъдростта си. Силният да не се прави с силата си. И богатият да не се прави с богатството си. Но кой се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава мене, че аз съм Господ, който извършвам милост, правосъдие и правда на земята, понеже в това благоволявам, каза Господ. Сега думата, каза силният, мъдрият, богатият. Може да кажеш, вижте, всеки един човек на тази земя се хвали с това, което е, това, което има, това, което придобива, това, което умее. Нека талант. Нормално е, това са човешки неща. Обаче, Словото Божие, мъдростта, богатството ни напозва. Може би ни добър пример да прави цар Соломон. Соломон имаше дете мъдрост от Господа. Беше богат, беше цар, имаше власт, всичко имаше. И знаете, този човек имаше 1000 жени. Представете си, 700 жени и 3 съложници. 1000 жени на главата си. И в един миг в старостта си, той беше отвил от Господа, но после се покая и се върна пак при Бога. И там пише книгата Еклесиаст, проповедника. Това е негова книга. И каза така, втора глава, може да прочетете вкъщи. Тя е малко така, хубаво излага живота му. На показ века така. Имах мъдрост, бях цар. Имах ниви, имах богатства, блага, всичко. Жени, от нищо не лиших погледа си кажа. Но, когато се обърнах назад, направих на разсветка живота си, видях, че всичко е суета на зоите и корена вятъра. И после Еклесиаст завършва с книга така. Бой се от Бога и пъй заповедите му, защото беше за човека. Сега дума от тази страна, той знаеш кой имаше. Обаче погледайки на него, нищо му вече не пълни окота. Ще кажа защо. Когато човек има, когато е млад, амбициозен, трична, в един момент хора са прави много неща. Когато годините отминат, ако и да има много неща, вече губи радостта от живота, остарява, почва немощта, болести, страдания понякога почват. И някакси, каквото да има, колкото и преди да има, няма топлината, няма пълнотата. Без Господа всичко обезмисля, разбирате. Може си много богат, но ако отидеш без Бога, си нещастие, който ти ще пада. Разбирате, най-голямото богатство е човек да приеме Исус Христос като свой Господ Спасител. Всичко останало е на втора линия. Това е най-голямото богатство. Дали си богат, дали си беден, имаш един богат Лазар, богаташ беше богат, Лазар беше беден. И да ти даха богата ти пада, Лазар ти пада. А прави що? Защото имаше вяра в Господа, он нямаше време за Бога. Имаше и много широко в Библията, дава една аналогия за тези неща. Богатството само по себе си дава на човека самочувствие, че той е нещо, че той може да се справя на всеки с всичко, което потребява. Ще дам нещо за себе си. Преди повече от, може би, 90 години, така бях предал Господа и бях елил се нагоре навсякъде. И свиряха в един ресторант, Трифон за Резан. И там идваха хора, такива, които бяха така богати хора в обществото. И аз се предам си им говоря за Бог. И те ми казват, пари, къв Бог бе? Този служител каза, мой. Този плаща мой. Този ресторант е мой. Едва ли, те се имаха за богове. И аз им казвам, не, всичко е на Бога. Това, че в момента дори това нищо не е. И те няма да има. Бог ще да дума. Сега съм на конфронтация с тях, защото те си мисляха, че те са богове. Когато човек има много неща, което е предавил, това му дава самочувствие, че той наистина владее нещо. Да си да кажа, че този, който владее всичко е Бог. Псалом 27 казва така, Господна е земята и всичко, което има в нея. Всичко е на Бога. Нищо няма човешко тук. Човек може временно да ползва нещо.
било фабрика, било завод, нещо, и какво това или хотел. Това няма никакво значение. И да си отиваш безславно. И важното е, къде е бил Христос в твоя живот, това е важното значение. Неко си имал. Сега, нека погледнем какво става сега, когато човек приеме Господа и наистина каже: Господи, да, аз искам да бъда с Тебе. Сега, кръста на Господ Христос, самия кръст и делото на кръста, много съм казал и почва повторям, разделя хората на два типа. Сега, ни хора са разделени на богати, бедни, красиви, не толкова красиви, умни, глупави. Хората като хора са разделени много различни категории. При Бога имаш само два вида хора. Или които вярват в Него, го приемат, и други, които не вярват, които са в този свят. Няма друга категория. Има хора, които са лоялни към едното другото, ама лоялността не спасява. Аз ще кажа, като християнин, много хора познават като пастир, уважават вярата ми, но какво това? Какво е това, ако Христос е техния живот? И нека свет при Бога няма кажа: аз познах, то си ли познах, това няма значение. Въпросът е дали Господ това познава. Не е просто да познаваш мене. Защото Словото Божие казва така, Йоан 17:3. А това е вечен живот. Да познае Тебе, единият истинен Бог, и Исус, който си изпратил. Да познаят Бога. И сам казва Словото Божие: моите овце ме познават, и аз ги познавам, те ще гласа ми и аз ми да вечен живот. Виждаме, че трябва да има едно запознаване с Господа. А това става само с покаяние. Когато се молиш, когато се покажеш пред Господа, Бог наистина идва в твоя живот и тогава вече прави в тебе ново създание. Във 2 Коринтияни 5:17 казва така: ако е някой Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Сега, в Коринтияни 1:18 казва така: Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение на тези, които вярват в Него. Сега, и какво става, когато прием Христос? Има неща, които стават в живота на човека. Има една промяна, която става. Ако човек приеме Христос и при него няма промяна, сега преди малко, значи нека се размине по пътя. Неминуемо, когато дойде Христос в твой живот, не може да останеш същия. Нищо се промени в тебе. Това Христос и да става нов живот, новорождение, нов живот. И видим, имаш много нещата, които си вършил преди, вече не ти достатъчно удоволствие. Нещата, които си вършил преди, които не са били много хубави пред Господа, Бог ти покаже, че това не е твой живот. И полека започва да променя визията ти за живота, твоите идеали и всичко това, което самият живот се променя. И това става само от Бога, когато да посрещна промяна в твоя живот. Сега, в Римляни 6 казва така: на кръста, когато умре Христос, когато го приемем, ние буквално казваме: Господи, ние приемем, че на кръста е умре за нас. Взема на кръста и нашите грехове. Сега да вижте, на кръста, ако мога така, Христос взема греха на целия свят. Там бяха и моите и твоите грехове. Но въпросът, когато ние кажем: Господи, при Тебе, Ти умре вместо нас. И знаеш, мисля, какво става сега? Като знаем, че това, че нашето старо естество бе равството с него, старото естество, стария греховен човек, за да се ощижи тялото на греха, да не рубуваме вече на греха, да не рубуваме. Вече сега, ако преди си вършил грях, защото си бил роб на греха, няма как грешен човек да живее праведен живот. Колко да има желание, не се получава. Нямаме силата. В Исаия каза: вашите праведни дела са като мръсна дъба пред него. Когато сме били греха, не сме жили както той сме греши като тях. Ако прави човек да добря своя живот, да не си толкова лош, разберете, всеки човек е грешен преди Адам и Ева. И грешен човек върши грешни неща. Обаче, какво става сега? Когато приемем Христос, реално прикова на кръста нашите грехове. Казваме: Господи, Ти умре вместо нас и заради нас. Вече приемем нещата лично. И казва така: защити тялото на греха, да не рвуваме. И казва така: защото който е умрял, той е оправдан от греха. Но ако сме умрели с Христа, вярваме, че и да живеем с Него. Значи не само да умреш. Умрем става символично, да умрем за Христос, за греха. Обаче, умирайки, ние започваме нов живот в Христос. Имам чрез вяра в Него. Чрез новорождението, чрез ново съзнание, което направи нас с Христос. И сега, нашата стара зла природа, покварена природа, тя остава на кръста. Какво е точно, вижте? Нашата зла покварена природа, навиците, пороците, греховете, всичко това го оставим там на кръста. Казваме: Господ има вече старият човек умря там. Новият човек е този, който Словото Божие каза, ще живее в Христос. И това е нещо много важно сега за нас. Какво става в нашия живот сега? В Колосяни 3 глава, 9 и 10 си казва така. Колосяни 3, 9, 10. Тук дава наистина стъпките, които стават в нас. Казва така. Да, ще почна по-прен стихове.
Но сега отхвърлете и вие всичко това. Гняв, ярост, злоба, хулене, срамотно говорене от устата си. Това е наш стари човек. Не се лъжете един против един друг. Значи вижте, понякога човек може да си каже, аз съм християн, тук да ме се стърна малко, пак спорям да бъда християн. Вижте сега. Когато човек приеме Христос, вече той сега се съзнаваше, това, което не е добро, трябва да бъде от него. Това, което е добро, ще се отвори, това искаш да бъде твой живот. Не казвам, че това става с магическа пръчка. Но в момента, който Бог вижда мотивите, желанията и казва, да, това е мое дете, той иска да се променя. И Бог постепенно ще почне да смени и мотивите за живот, и идеите, и целите, и всичко, което ти живееш, да си ще кажеш, Господи, искам да бъда нов човек в тебе. И сега ще поставя сега, като Словото Божие така. Отварете всичко това. Не се лъжете един друг, понеже събрихте стари човек, събрихте с делата му. И се облекте в новия човек, който се подновява познаването на образа този, който го е създал. Вече става подновяване. Сега дума, всеки Словото Божие, приеме Христос, не че полека, да почнем да предвидим този образ, който е в Словото Божие. И сега Словото Божие каза да не робуваме вече на греха. От човека зависи кого ще избере, вижте. Всеки човек сам избира на колко да робува. Понякога казваме, ама ели, кой сте виновен за моите грешки? Не, няма виновен. Виновен си ти. Когато Адам и Ева се грешиха, вижте, Бог дойде там в градината и каза, Адаме, къде си бе? Адам беше без кил. И той каза, да не ви стал от дървото, което забраних. Адам какво каза? Жената, която ми даде, тя е виновна, тя ми даде. Жената каза, земята ми даде. Всеки обикновено прехвърли греха на другия. Едва ли той не е виден. Ама няма такова нещо. Греха е грях тогава, когато направиш ти. Ако прави някой, то не е твой грех. Ако комшия се грешава, това е за него, не е твой грех. Но когато се грешаваш, това е вече твой грех. Така че Словото Божие казва, че всеки сам предава, ви се казва така, не знаете, че когато предават себе си, като пуснеш с други се слуги с този, който се покорявате. Било греха, който да кара смърт, и едно свят, който да кара жълти правда. Само взираш така и сега това нещо има следствие, да кажа сега. Трябва да вярваме на това, което Бог каза и да оставим тази вяра да управлява нашите действия. Бог каза, че си Божии деца. Той е нашия баща. Нека с тази вяра пред Бога да кажем, Боже, помогни ме наистина, това, което е Словото Божие, да разбирам, слушам проповеди, да разбирам Твоето Слово, да го живее, това, което чета, наистина да бъде живота в мене. Това е самата истина, същността на всичко. Това е Евангелие, не писа просто така там да си на библиотеката. Има много хора, като аз съм християн, имам Библия и там на библиотеката, голяма да си на библиотеката. Полза няма така Библия, която си там. Библията има полза, която я четеш. По-малко, чети Словото Божие и това Слово това е храната, видите ме. Само и Словото Божие казва така, не само с хляб ще живее човек, но всяко Божие Слово. И това е Божие Слово. Когато го четеш, полека, даже не всичко да разбереш. Библията се чете цял живот. Първо прочита Новия завет, после чета и Стария завет и полека, стъпка по стъпка, започва полека да става тази промяна в твоя живот. Това Слово започва да работи. И вярата превръща знанието в действие. Това, което четеш, чрез вяра започва да го живееш. Ще дам с малко пример за това нещо. Сега, Словото Божие, апостол Павел каза, страстта с Христа. И сега какво ще това, вижте. Там се поставя закона и Христос. Сега много хора сега казват така, аз пазя закона, старая се това да правя това и всеки живее по някакви правила. Но ще да ми кажа, че закона сам по себе си, макар да е от Бога, той не води към спасение. Той показва, че си грешен, показва, че Бог е свят. Това е по закона. Закона води човека към осъждение. Заплатата на греха е смърт, това е закона. Сега обаче какво стави, че сега? Апостол Павел казва така. Като знаем все пак, че човек не се оправдава чрез дела от закона, а само чрез вяра в Христа. И ние повярваме в Христа Исуса, за да се оправдаем чрез вяра в Христа, а не чрез дела по закона. Защото чрез дела по закона няма да се оправдае никоя твар. Казваме, закона е едно огледало. Показва Божията святост, показва нашата некадърност и нашето състояние. Но Словото Божие казва така, Йоанна 18, закона беше дан чрез Моисей, а благодатта и истината дойдоха чрез Христос. Сега, ако мога малко да парапразирам, законът гледаш се в огледало и кажеш, аз съм грешен, аз няма спасение. Но идва Христос да прегръща, аз знам, че си грешен, но аз съм и за твоите грехове. И за това Словото Божие каза,
дойдете при мен всички, които са трите при мен. Елате такива, които сте. Никъде Словото Божие не поставя никакво условие. Елате такива, които сте, но не оставайте такива. Никъде не казва да оставим такива. Идайки при Господа, полека, стъпка по стъпка, да почне да променяме, се преобразяваме. Сега, и нещо, което може сега да почуваш още малко от Словото Божие. И каза, сега вече няма живее, но Христос живее в мене. Защо каза няма живее? Такова, явно, той самия апостол Павел знае, че в момента, който приемем Христос, ние вече не ще става нищо в нас, става една трансформация. Ти вече ставаш Божие дете. Как става това? Вижте, в Йоанна 12 каза така. А но ние, които го приеха, Бог даде право, какво каза? Да се нарекат Божии чада. Тези, които приемат Христос чрез вяра, идват при Бога, Бог ги нарича Божии деца. И как става това? Вече каза така. И не знае, че вашето тяло е храм на Святия Дух. Или Бог идва да живее, аз преди нещо да нещо, Бог идва да живее в човека. Святия Бог, този Бог, който няма чело, няма край, идва да живее вътре в тебе. И да завиди при него, при себе си. Така така, който е във вас, който имате от Бога и вие не сте свои си. Значи искам да кажа нещо къвражно. Всеки от нас познава своите родители. Майка, баща, баба, дядо, те са хора, които са от нас. Да не ги познаваме. Но когато приемем Христос, и идем при Бога, вече ставим Божии деца. Сега дума, нашия небесен баща вече е Той. Да, на тази земя не видим родители. Обаче вече небесният баща, защото всичко това като тема на тази земя, ще им при Него. На тази земя трябва да живеем като едни хора, които разбират същността на това, което правят. Да, ние уважаваме нашите родители, почитаме ги така, както Словото Божие. Но вече знаем, че има нещо много по-силно вечността, небето. И после каза така, в Словото Божие. И каза, света за мен е разпнат. Значи, разбира сега, че приемай Христос, вече трябва да правиш своя избор. Как трябва да живееш в този свят? Да, гледа така, че княза на тази страна, ще в първия много ясно каза, тя да им е ясно разбиране къде живеем. И за този път казваме, на тази земя няма правда. Но откъде да ти правда? Откъде? Правдата идва от Бога. А тук на тази земя виж какво става. В първия 5.19 казва така. Знаем, че ние сме от Бога и с целия свят нищо в лукавие. Княза на тази страна. Така че, де се представя, че в този свят няма неправда. Няма откъде да върви неправдата. Правда е само при Бога. Тук на тази земя ще преминем. Сега но казва така. Но, после каза, ако са Христови, разпънали се плътта, вече тук вече нашия ангажимент. Нашите плътски страсти, нашето минало, нашите копнежи, всичко, което сме вършили преди. Да познаем Господи, че разпъваме с Господи, кажем, Господи, аз не желая да бъда това, което съм. Защото този живот, който живее, макар е кавада. От тебе зависи какво избираш. Живота, който живееш сега, стария живот, без Господа, да води към ада. Той каза, аз дойдох да те избавя оттам. И тук Словото Божие казва така вече. А които са Христови, разпънали са пътта заедно с страстите и похотите й. Ако по духа живеем, по духа и да ходим. Святът в нас да ни даде сила, да се приборим с нашето старо естество. И новото съзнание, което е в нас, вече започва постепенно да заеква и да придобива по-голяма сила. И да започнем полека, че с новото съзнание, което е в нас, се противоставяме на стария човек, на старите грехове. В първия че ти казва така, този, който е във вас, е повелик от този, който е света. Слава да бъде на Господа. Сега, когато говоря за плътта, вижте, тук не става дума за мислото, не правим плътта и мислото, тук говори за делата на плътта, това, което вършим вижте. И тук казва така, че ако човек остане в тези дела, просто погива. Това е много важно. Ако оставим стария човек да ръководи пак с грешки си, които вършим, заминаваме корбан, малко е така. Словото Божие казва така, а делата на плътта са явни, те са блудство, нечистота, съдострастие, идолопоклонничество, чародейство, вражди, разпи, ревнование, ярости, партизанства, раздори, сцепление, зависти, пиянства, пиромания и тем подобни, за които ви предупреждавам, както и предупредих, че които вършат такива работи, няма да се Божие царство. Виждам колко радикален право. Няма казвам малко Божие. Ще кажа защо. Преди време имах така с спор с един християн, при много години. Той ми каже, брат, това не може да кажа малко това, 100 грама архика, една бира, и така просто си прави една комбинация. И той така, като се бе, защото цял се изборен, каза, хубаво е как пи на малко, така се успокоявам. Вижте, не търсете
успокоение от тези външни фактори. Словото Божие каза, не пийте вино, но изпълнете с духа. Така че Святия Дух е достатъчно силен. И вярата Бог е тази, която може човека да го облади, да му даде свежест и да няма нужда просто тези срещи или нещо. Защото чрез тези неща дяволът се умява. Сега човек като пие малко, почва да мисли глупости. После прави разни неща и после казва, какво прави, казва? Това е всичко е следствие. Така че човек трябва да внимава се към тези неща. Не осъждам никого, но съм кажа, че това са неща, които има причина следствие. Причината са тези неща, които вършим ние. Следствието стават после още лоши неща. И тук казва така, не знае, че неправилните няма се да Божие царство, това е Коринтия 6 глава. И така, деца лъга, нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците, нито малакийците, нито мъжеложците, сега в момента са модерни, мъже са мъже, нито крадците, нито сребролюбците, нито пияниците, нито холителите, нито грабителите, няма се да Божие царство. И някой каже, добре, чакай, аз може би съм бил някъде в този списък, какво да прави сега? Всеки един човек при Христос, например Христос, е бил някъде в тези списъци, които четем сега. Бил някъде там. Няма как аз казах, когато човек е грешен, той върши грешни неща. Но когато човек е при Господа и приеме Христос, вече постепенно живот се променя. Променя се, че мислите му главата, променя се, че мисълта му, посоката, идеите, силите, всичко се променя. И каза така, и такива бяха някои от вас, но измихте себе си от такива неща, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господа Христа и Духа нашия Бог. Никъде Словото Божие, Бог не осъжда хора за това, които са били. Не казва, ти си такъв. Помните, разберете как кръста. Какво каза? Господи, спомни за мен, когато беше царство си. Искам му каза, чакай, не, аз познам тебе. Твой живот аз го знам. Не ти искам в небе. Той не му каза така. Той му каза, истина ти казвам, днес ще бъдеш в рая. Миналото нямаше значение. Има значение настоящето. И Господ ти каза, къде ще бъдеш с него. Вижте, миналото трябва човек да зачекне. И апостол Павел каза, Петър каза така, защото доволно е миналото време, когато сте живели, така както живеят езичниците, като се прекарали в нечисти, в страсти или напийства, пирование, напиване и разни идолослужения. Но да живеете през останалото в цялото време, това време, което е нататък вече, не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Винаги при човека стоят две алтернативи. Широкият и тесния път. Широкият той е пътят, той е свят. Като всичко останали. Яш, пий, но си снови дрехи. Това е живота. А тесния път е да живееш с вяра. Да живееш с вяра. Вижте, в Притчи 16 така. Има път, който ще да прав почиша човека, но краят на път към смърт. Така че важно е какъв е края. Не важно как ще вървиш тази земя. Може тази земя да се бъде, някакъв път да си богат, някакъв път да успеш, да успеш. Това не е толкова важно. Важна е финалната права. Ще дам ви пример, се вижте. Всички си гледали как бегат на маратон, тръгват 100 човека на маратона. Бегат така до стадиона, стигат 10 човека. И накрая от стадиона, като сидят, един човек взима наградата. Останалите остават там само 5 бягали. Нашето християнство трябва да бъде наистина, да бъдем хора, които да искаме да стигнем до край. Не само просто да бягаме, не просто само да вървим. Защото Словото Божие казва, този, който си до край, той ще бъде спасен. И каза така, апостол Павел каза, не знаете, че чукате в игрището, всички чета само един получава наградата. Така че да я получите. Това е истината. Сега, ако някой мисли, че не мога да карам и така, и тако и лако, не става, при Бог не става сбитима. По човешки, ако при мен може да стане, но при Бог не върви. При Бог трябва да има едно радикално приемане на Христа и наистина живот с вяра. И сега, живота, който сега живее, вижте, в тялото, каза апостол Павел, го живее с вярата. Вижте, това не е нещо мистично. С вяра просто. Чрез Словото Божие, вярваш в Господа, всеки, когато трябва да вземеш някакви решения, моли се Бог да даде правилния извод. И в някакъв момент каза така, 1:5, ако някой от вас не може да стигне мъдрост, моли се, Бог ще даде. Значи, вече започваш да разбираш, че има и друг живот. Не, този живот, който живееш, това не е този живот. Този живот, който живееш, той те води към ада. А друг живот, който Господ каза, той който води към небето. Ако не го разбираш, ако не ти е понятно това, какво става, кажи, Господи, чувам, че има вечен живот. Искам да бъда с него в този живот и аз. Искам името да бъде записано на небето. Искам да имам надежда. И полека ще виж как Бог ще даде вярата, ще да разберете, че наистина се направи път. И сега, още малко ще говоря за нещо. В Римляни 18 казва така, а праведният ще живее чрез вяра. Значи ние ставаме праведни, когато приемем Христос.
Във 2 Коринтияни 5:21 казва така: Бог направи грешен онзи, който не е знал на грех, да ставим чрез него ние правени пред Бога. Ние ставим правени пред Христос. Сега, ставайки правени вече, имаме идем при Бога, започваме Словото Божие, четем, молим се, полека, и това, което четем, става живота в нас и казваме: става добре, Господа. Бог на промене. Сам ще разбереш, че има промена в тебе. Хората около те ще видят, че нещо се променя в тебе. Това го прави Бог, разберете това. И нещо, което е важно. Вярата е много важна, вярата. Но вяра, която води към променен живот. Евреи 11 ще казва така: а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Но всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава тези, които го търсят. Така че тази слава да бъде Господи. Нека не забравим никой, че Господ да ни избави. И сега какво става? Още ще ми кажа нещо е важно. Идейки при Бога, не трябва да спираме. Вижте. Искам да кажа, че някой ще каже: аз вече вярвам в Господа, мога да кажа ага, по-спокойно. Вижте, разберете, има Бог, има и дявол. Бог иска да спаси, дявол иска да погуби. Това са реални неща, разберете ме. Невидими, но реални. И ако не се оставим така по течението, може да сбъркаме пътя, да я кажа. Словото Божие казва, че да обновяваме ума си. Обновяваме ума си. Че Словото Божие, опитай се да го разбираш. Когато чеш Словото Божие, започва да разбираш кой е Бог. Той те обича, той даде Христос за нас и Словото Божие каза: аз, кой дах съм за вас, как не ви дал за нас всичко. Виждаме, че чрез Христос човек получава това, което е необходимо. Значи Исус Христос дойде на тази земя, дай живота си за нас и се върна в небето. Той е нашия ходатай, последника между нас и Бога. Така че той няма да остави никога. Защото така, никой няма остави, никой няма забравя. Но виж, когато наш час къде са, наш час. И те, моля ви, братя, поради Божите милости, да предостави телата си в жертва жива, свята, благогодна на Бога, като ваше духовно служение. Не идете се съобразят с този свят, но преобразявайте се чрез обновяването на ума. Обновяването на ума става само чрез Божие Слово. Когато хората се събират, той създават се удоволствие, чашката, пият се, разказват си висвия, това е техния живот. Нашия живот е напротив тук, в Словото, в общението, молитвата, това е нашия живот. И когато четем Словото, когато се събираме в общение, започваме да вече да съждаем, че има нещо много по-силно, колкото свет не предлага. Светът предлага временни неща, които са временни. Днес ги имате ги няма. А Бог дава вечен живот. Вечността няма налог. В Словото Божие апостол Павел каза нещо, което на човешки ум и сърце не дохождало. Това, което е прекратил нас. Няма как да го разбирам. Самия апостол Павел беше в небето и престъпление. Видя много неща, но каза: видя неща, които няма къде да разкаже, каза. И после каза нещо, което око не виждало. Сърце не дохождало. Ум няма как. И каза така: но преобразявайте се чрез обновяване на ума, за да познаете от що е Божията воля, това, което е добро, благоволно и съвършено. Това става само когато предоставим наистина Господ да бъде центърът на нашия живот. Нека се молим все, нека да има време за молитва сега. Важното е да оставим Исус Христос да живее в нас. Кажем: Господи, ние те приемаме, ела в нас, служи в нашето сърце.